много важна с нашия град тема, това очното осветление. Знаете, че тази година ви информирах, че е подготвен голям проект, който ще кандидатстваме в Гръцкия механизъм, за да може да добим, да не изградим много, а да подновим старо улично осветление, което е най-малко не става нефункциониращо, не е много ефективно и по-скоро на места се води, че го има реално много други ефекти. Затова започнахме и спешни мерки за подобряване на комуничното осветление на някои кръстовища, които ще ви запознаеш за нещо, което не е по-малко. Община Враца към момента разработва енергийно обследване на уличното осветление на територията на целия град. Разработили сме технически проект, който е на обща стойност 3 милиона лева. Проектът предвижда подновяване изцяло на осветлението в град Враца и изграждане на ново улично осветление, където не е изградено. Като първият етап обекта е на стойност 1 милиона 200 хиляди и той ще бъде финансиран по проект, който предстои да проведем в началото на месец март следващата година по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021. Допустимите дейности по проекта са подмяна на старото улично осветление, изграждане на смарт системи за управление на уличното осветление, които ще ни помогнат да бъдем по-гъвкави при пускане на осветлението и съответно преустановяване на неговата работа сутрин, в зависимост от сезона и часовете, в които се стълба и съответно разсветлата част на деня, тъй като има доста въпроси, които са свързани с това, защо уличното осветление свети през деня, вечер много късно се пуска. Това ще бъде изградена система с редица сензори, които ще отчитат осветеността. Също така предвижда се и подмяна изцяло на кабелната мрежа подземната на уличното осветление, която към момента е на повече от 30 години и основно тя създава проблеми, когато има неработещо улично осветление. В повечето случаи причината е именно кабелната мрежа, която захранва. Междувременно след обследване на експертите от община Враца, установихме, че има кръстовище в града, около пешеходни пътеки и възлови за нашия град, където не е осветено достатъчно. Това създава предпоставки за 5-5-та. От миналата седмица експертите работят по изграждане на допълнително лед осветление на 14 кръстовища в нашия град. Главни кръстовища. Булевард Васил Кънчов долу е едно от тях. След надлеза отново на булевард Васил Кънчов. Кръстовището на булевард Демокрация и улица Морава, пешеходната пътека в района на булевард Втори и улица Поксава Съзратилов до Кижата, в района на пешеходната пътека на Младежкия дом, в района на МБА Христо Ботев, Кръвството на площад Сопрови Върчански, улица Петропавловска до километър по кръстовището на улица Георги Апостолов и булевард Васил Кънчов, улица Спортна до закрития плувен басейн, улица Цар Обединител до езиковата гимназия и спортното училище, кръстовището на улица Кръсти Българията и улица Генерал Леонов, улица Николов Цар при Втора градска болница и в района на Кръсти Българията при въпросния ресторант Вили. Там сме забелязали, че най-често не е регламентирано пресичат пешеходци и осветеността на пешеходните пътеки не е достатъчно това. Още повече, че зимния период подменяме кружките на уличното осветление с жълти такива, за да улесниме водачите на моторни превозни средства в мобилно време. Но на самите пешеходни пътеки сме предвидили достатъчно количество допълнителни LED лампи с съответните стълбове и които е необходимо за изграждане на това. До края на седмицата ще бъдат монтирани всички.